One, two, three. Първо бих искала да те помоля да се представиш. Казвам се Виктория Димитрова Михова, наричат ме Голди. Аз съм създател и главен хореограф на балет VS Dance. Откъде идва псевдонимът ти Голди? Само заради русата коса ли? Всъщност това е последният май фактор, в който се казвам Голди. То е малко дълго. Занимавах се с брейкденс по-активно преди около година. Там всеки биг-бой и биг-гърл са кръщавани от своите съотборници. Тогава тренирах към Electric Force Crew, бяхме заминали в Гърция. И всъщност там един мой близък приятел, бибой Фишер, не го измисли. Поради някакви случки съм в Гърцията, които са надълго и на широко, но там идва всъщност. Какво представлява Крю в танците специално? Крю е една общност, която е повече от хора, които са събрали да танцуват и работят заедно. Това е нещо като семейна обстановка, свързана с танците в случая, в нашия случай. Тоест, Крю е по-скоро група хора, които се подкрепят и в своята работа, и в хобито си, на улицата, навсякъде. Стоим един за друг, помагаме си и сме заедно, като Крю. Ти от кога се занимаваш професионално с танци и какво те запали? Професионално преди около 5-6 години започнах всъщност да работя над себе си, за да стана професионален танцор. За съжаление, по мое мнение, още не съм стигнала до това професионално ниво, което ми се иска, просто защото колкото повече учиме, толкова повече осъзнаш колко не знаеш. Де факто запали ме, аз съм си запалена от малка по танците, няма какво повече да ме запали, но толкова време. Ти специализираш в брейка и хип-хоп танците. Има ли други стилове, които са ти много при сърце? По-скоро в хип-хоп танците брейка ми е малко още такъв като хоби. Нали, занимавам се с него, но не е толкова активно. Иначе модерните танци. Хип-хоп обичам да го парафразирам, освен чистата му форма е олдскул и new style стиловете, чистите им форми, да ги комбинираме с лирични стилове, дали ще е съвременен танц, дали ще е контемпорари или джаз, няма значение. Всички тези стилове гледам да ги изучавам, колкото мога, гледам да ги съчетавам и да се развивам. Добре, супер. А за какво си мислиш, когато танцуваш? Напоследък все си мисля дали го правят правилно като цяло, но иначе не би трябвало да мислиш докато танцуваш. Важното е да чувстваш. В момента, в който усетиш чувството, което искаш да изтанцуваш, значи и другите, които те гледат, го усещат. Така че не е хубаво да се мисли по време на танцуването, лечи си. Някак си го правиш все едно по задължение. Да. Слушаш по-скоро, не мислиш. А какво ти дават танците като цяло? Танците са всичко. Както обичам да казвам, танците са всичко за този, който е роден да бъде танцор. Защото това е нашия начин на живот. Значи започнеш ли да се занимаваш с това нещо, просто то ти изпълва ежедневието, приятелите, мечтите, всичко. Добре, какво би посъветвала родители, които тепърва искат да запишат малкото си дете на някакъв спорт? Защо би им препоръчала точно танците? Танците са полезни за малките деца, главно за момичетата, защото развива освен двигателната култура, прави ги социални, кара ги да имат самочувствие, да се чувстват сигурни в себе си, естествено да се движат грациозно, да имат правилна стойка. Главно тези неща за малките деца. Сега момчетата, пак танците са окей, обаче да бъдат по-момчешки, дали ще е хип-хоп или ще е брейк. Нещо от този сорт, защото и на тях прави ги по-верни и по-момчешки. Добре, случвало ли ти се да тренираш деца, които имат определени проблеми в развитието и изостават повече от останалите, по-трудно схващат? Специализирани класове не съм имала. Случва ми се да имам деца, които са крайно затворени от към социален живот. Тоест, усилията да ги въведа в групата и да се чувстват добре са доста голями, но се получава. А ти как подхождаш в този случай? Не ги толерирам по-специално. В случая просто ги говорим по-стегнато, мисля, давай се самочувствие, нахъсвам ги и не се държа като по-специални деца към тях, държа се равно към всички. Има ли си случаи, в които такова дете изведнъж много дърпа напред, става много по-отворено и започва наистина да танцува много Не, все още добре? Не съм, но смятам, че практиката ми не е чак толкова голяма, че да срещна такъв случай. Виждала съм резултати, но